Добър ден, приятели, аз съм Елям 302 и днес ще играем адвенчър мапа на някакъв друг човек. Здравей, това е моя първи адвенчър мап, да. Правила, не чупи, play on the Percival, have fun, мапа е създаден от нерди. Ако искате да му гледате, Dance of Deed. Вземи нещата от честа, вземи леглото за сейф. Значи, тук, за какво така... За какво са ми толкова много неща, човек? Какво трябва да направя? За да... Значи, след като сложиш бутона, трябва да си кличнеш вратата, за да влезеш отново. Значи, обаче, не чупи, освен ако не пише, не трябва да пише, защото в ми нещата... Бедено, както кажеш. Трябва да ги изкопам тез. Значи. Tween. Oh, I'm sexy and I know it. Did you miss me? I found the pale square outfit and perfect. Тук пишеше да чупя само синя вълна. Така че... Сега ще щупя. Това новата версия май едно стига за копче, да. Тук има синя вълна. Видях я отдалеч. Желязото е нещо като точки. Разбрах. Не е задължително да се сейфнем. Омага, толкова лесно изпитание, на което аз ще умра. Толкова лесно, че аз ще го прескоча. Това не е възможно. Там се запали, но не ми пука, защото аз вече минах. От пак ли джъмп? Този джъмп обаче наистина няма го мина. Тук има една синя вълна, сега ще използвам. По-лесно да ми. Вижте колко по-лесно ще ми. Чик. И пак. И пак паднах и сега ще се читна. Гледай сега как се читва пръст. Той е извън огражденията и заради той може да чупи. То с адвенчър мап май съм го играл. Избирай, ако си ноб, мини вляво, ако искаш да продължиш, тръгни надясно. Значи натам, защото съм ноб. Тъплис, как съм ноб, най-добрия в света съм е. Заради ще иска. Заради взима да пукна. Ноб, като пред не го ще реш съм ноб. Той има нужда от това. Той има нужда да осмисли това, което е направил. Уху! Той нямаше да говори. Обаче ти ще да преведеш от човек. Play on the Percival. Оп. Опа, гангова стая. Или на практика въпросът. И моята баба Бог да я прости беше много умна. Казваш така. Всичко се знае. За толкова години не си успял да я научиш тази прескока. Просто се знаеш. Кой е? Слепи бяхме, не разбрахме какво сме имали. Не ставам за певец. Да, не съм като тебе. И тук става шампионата по чупене на фенсове. Мерси.
Тупор долу. Тупор, лупор, тупор, лупор. Ще почна да чупя аз. Той човека измислил го тъй, че да не може сами. Се читнал съм дърт. Тук базик си прави с мене. Имам 7 дърт, сега ще го използвам. Много красиво. Ама поне аз не съм като Наруто Хината. Постоянно да читвам и да съм постоянно да крия качив. Значи, ме страх, че ще падна. Тя е фърлена. Значи, браво ти, мина джъмпа, ми вземи нещата от честа и продължи напред. Колко много айрон имам, 35. Да уча. Ще го уча, като пред него вчера. Ма не знам за какво така, ма не ми взима кръв и присата, ачи. Той се не вери. Ням! Аз се занимавам пък с тебе. Значи, направи си стълби и се качи нагоре. И бачи стълбите аз. Стефан Стамбулов. Значи сега следва и малкия лабиринт, късмет, малък, колкото да не кажем кое не. Едно копче си. От не знам откъде. Виждам изхода. И... чакай сега. Значи, задачата е 2 плюс 2 по 3. 8. Как пък да ни... Значи, 8. Fuck you. Едно написах, майка, много съм прост. Добре. А сега ще потрябва моето любимо число. 1, 2, 3. Ама аз да го знам кое е любимото число. Тук изгоря, тук изгоря и тук изгоря. Скачам тук където иде. Браво, че познам моето любимо число. Напред към другото изпитание. Ще спра за малко клипа и ще продължа след секунди. И завърнах се и продължавам клипът на... чакай, тук трябваше да се изкача. На Майнкрафт. Тук. Аз тъпа наверно отидах се фърлих кирката моята. По-бързо чупи от той. Добре, трябва да... Ако не изляза 10 камъни, изчиствам, ако не изляза 10 камъни, мангал. И 3 айрон даже. Разбрах какво трябва да направя. И тук си правя една шибана печка. Тургам я. Нямам не мисля... тъмън за една кирка. Откъде да взема пръчки. Тук нещо не е домислено, май. Ще читнем, защото ви виждате го. Не ми да читвам. И си пробал. Но откъде да взема? Ще спра клипа, като намеря пръчки и продължавам.